Нашата ферма първо беше създадена в 2009 година в град Русе, но поради малкото място и се принудихме да се изместим в това село, казва се Николово, на площ от 5 декара и тук ни е по-удобно. Има наблизко много краварници, от които вземаме продукт за храна на червеите. Основно произвеждаме биотор, течна биотор и гранулирана тор и насипна тор. Във фермата броя на служителите са 4 човека, с включително и аз. Избягваме да имаме много голям персонал, защото няма и голямо търсене на биотурта. Трудничко намираме пазарите. По принцип се опитваме в Румъния да продаваме. Долу-горе преди пандемията имахме, мога да кажа, известен успех. Идваха и камиони, и тирови, но като дойде пандемията, всичко, мога да кажа, че почти спря. Тук зареждаме агроаптеки и частни земеделци. Основните предизвикателства са, че нямаме помощ от държавата, по принцип, и трудно намираме пазар за продукта, който произвеждаме. Специфичното е, че ние произвеждаме един биопродукт, който няма никакви нито нитрати, нито пестициди. Той си чист продукт, значи с нашата тор може да се съди направо и разсад, и овошки, всякаква вид култура. Нашата тор не изгаря. Тя си е биотор, която подпомага растенията и вкуса на самия плод става съвсем по-друг или по-тъй да кажа народен български, отколкото с тези торове изкуствените, дето се натуряват растенията. Аз ви казах, предимствата са, че си е натурално и е био. Значи вземем продукта от краевферма, нали? И оттам червиите почват да обработват торта и червия произвежда тази биотор. Има. Не трябва да бъде замърсена торта. Трябва да се взема от такава биоферма, не биоферма, крави ферма, която отговаря и тя на изискванията по Европейски съюз. Персонала се обучава тук на място, трудно се намира класифициран персонал, но в голяма роля съм аз и синовете ми сме по принцип персонала и отчасти съпругата ми. Моите наблюдения са, че те допускат грешка, но явно пестицидите са като материално или в паричен вид, ако се изразя, са по-евтини и заради това продължават да работят с тези изкуствени торове и химикали. Много малко идват и вземат от нашата тор, но лека по лека се научават, защото по-древните земеделци те идват, но едрият земеделец не идва тук, той си работи с пестицидите. Какви препоръки? Да дойдат да си вземат истинското, вместо да вземат изкуствени торове. Аз и преди това казах, нали, може би държавата трябва да обърне внимание на такива по-древни производители като нас, с някаква вид помощ, защото наистина е много трудно. Продукцията седи, няма клиентите, да кажа. Просто заради тази пандемия всичко намаля драстично.
Преди пандемията мога да кажа, че каквото произвеждах, почти го продавах. Нали, макар че не съм голям производител, може би малко над среден производител, да се изразя. Значи моето производство е около 350-400 кубика на година е производството. Разполагам с 700 квадрата легла, те наречени с червей, които обработят турта. И преди пандемията си намирахме пазар, на големите вериги продавахме опаковки, но като дойде пандемията всичко спря. Плановете ми са големи по принцип. Искам хората да се научат да използват биотурта и да знаят, че тази биотор е наистина полезна и за растенията, и за хората. Значи, примерно казвам, един домат, ако се насее с моята тор или с биотурта, ако се насее, и един домат, ако се насее с някаква друга тор, нали, химична, вкуса на плода е съвсем различен, защото аз си правя експерименти и ние също живеем на село, имаме си оранжерия. Нашите домати няма нищо общо с другите комши или от магазина доматите. Нали, казвам образно доматите, защото сега е сезона и всичко е много по-различно. В пътя повече.